Седем неща, които трябва да знаете относно Божественото изцеление от Кенет и Хегин. Втора глава. Божията воля е да те изцели, понеже болестта идва от Сатана, а не от Бога. Божията воля е да те изцели, понеже болестта идва от Сатана, а не от Бога. И Бог не иска неговите деца да държат каквото идея който принадлежи на Сатана. Диане на апостолите, 10 глава, 38 стих. Диане на апостолите, 10 глава, 38 стих пише. Именно Исус от Назарет, как Бог го помаза със Святия Дух и със сила, който обикаляше да прави благодеяние и да изцелява всички огнетявани от дявола, защото Бог беше с него. Искам да забележите, че Писанието каза и казва, че всеки един от тези болни хора, който Исус е изцелил, беше огнетяван от дявола. И забелязали си, какво Библията нарича болест? сатанинско огнетяване. Исус е освободителя, но сатана е огнетителя. Лука 13 глава, 16 стих. Лука 13 глава, 16 стих. А тая, като е Аврамова дъщеря, която Сатана е държал цели 18 години – не трябваше ли да бъде развързана от тая връзка в съботен ден? Ако четеш цялата история в 13 глава на Лука, ще видиш, че тази жена очевидно е имал болест като атрит. Понеже тя не можеше да се изправи, Исус е казал, че беше Сатана, който е докарвал или носил този болест върху нейното цяло. Йоан 10.10 казва, че крадецът идва за да открадне, за да погубва и да заколи. Но аз дойдох за да имат живот и да го имат изобилен. Когато Исус каза, крадецът идва, той не говореше относно Бога, а относно дявола, той е крадецът. Исус не е крадец. Святия Дух не е крадец. Крадецът идва да открадне, да погубва и да заколи. Болестта е крадец. Краде здраве, краде щастие, краде парите, които са ни нужни за други неща. Когато Исус каза, аз дойдох за да имат живот и за да го имат изобилен или докато прилива, той контрастираше неговите дела, делата на Бога с делата на дявола. Има голяма разлика. Първа Йоан, трета глава, осми стих. Първа Йоан, трета глава, осми стих. Който върши грех от дявола е, защото дяволът от началото съгрешава. За това се яви Божият син да се сипе делата на дявола. За тази цел, за тази причина Божият син беше проявен. Той дойде за да унищожи делата на дявола. Да, грехът е от дявола и Исус дойде да унищожи греха, но това не е всичко, което Исус дойде да унищожи. Той също обикаляше, вършише благодеяние и изцеляваше всички огнетени от дявола. Според нашия текст от Тияние 10.38. Виждаш ли, Исус се проявяваше в силата на Бога. Той беше изявен, за да унищожи делата на дявола. Забележи отново, че този текст в Деяния на апостолите нарича болести и заболяване делата на дявола. За тази причина се яви Божия Син да съсипе делата на дявола. Когато осъзнаваме това нещо, започваме да третираме болести и заболявания, както бихме третирали греха и дявола. Тогава ще им се се противим и няма да им се подаваме. Първата ни грешка е, когато се подаваме на тях. Аз помня колко се ядосах, когато дявола се опитваше да нападне децата ни с болести, когато бяха малки. Той ми накара да се ядосвам с дявола, че се опитваше да се нахлува в домът ми и да удри децата. Заставах се срещу него. Аз му казах, няма да влезеш тук. Нямаш право. Нашите деца са големи сега. Синът ни Кен, младши, е ръкоположен служител и е директор на библейски обучителен център Рема. Дъщеря ни Пат също е ръкоположен служител. И нейният съпруг, правдоподобен Бъди Харисън, е пастор на Фейт Кристиан Общение в Тулса, Оклахома, в Штатите. Казвам на хората постоянно, че всичко, което ни е костомедицинско, медицинско да, да отглеждаме тези деца, беше 37 долара 50 цента. Когато Кен Младши беше роден, лекаря е взел 25 долара. Това беше цената в тези дни на дипер, депресия, 1939 година. И когато Пат беше родена, доктор е взел е 12 долари 50 цента. Сега не ми разберете грешно. Когато времето дойде за децата да започнат училище, ние им заведохме за медицинско, медицински прегледи и взимаха ваксини, които законът е казал, че трябваше да имат. Но лекарят в града, където пастирувахме тогава, не взимаше пари от служителите. Благодаря на Бога, изцелението ни принадлежи и трябва да заставаме срещу дявола. Болестите идват от Сатана, те са делата на дявола и за тази причина се яви Божия син, за да унищожи делата на дявола. Така че втората причина е, че е да воля да те изцели, понеже делата на дявола са болести. И болести идват от Сатана, а не от Бога.